моята стая нещо топло. Защото я пече слънце. Край. Чакай, Рони. Дай топката, айде. Диглио, дай топката, айде. Стани от топката. Ще напердаш. Стави от топката. Стави от топката. Дай топката. Айде, нали ще играем, бе, Рони? Нали ще играем? Нали ще играем? Къде е топката? Къде? Тихо! Ма ти настъпил ли си я? Той Рони къв е старец. Айде. Не я пази толкова много, айде. Дай топката, бе, Рони. Чакай, сега ще му я взема. Я ела тука, бе. Ей! Дай топката. Избега. Чакай, тате, сега ще му я взема. Ма той ми играеше преди топката, защото дори си я пипа. Да, дай. И той... И сега няма да я дава. Може да ти попъркам. Айде, Борка. Айде, тати. Айде, ето.